Има дати, които не са просто числа. Има дати, които са памет и свобода. Има дни, които не се отбелязват. Те се преживяват, те се усещат в сърцето. 3 март не е просто дата в календара. Това е деня, в който един народ избра да бъде свободен. Денят, в който надеждата победи страха. Денят, в който България отново пое дъх. 5 века тъмнина не успяха да угасят искрата. Тя живееше в сърцата. В думите, в песните, в мечтите за свобода. Свободата не беше подарък. Тя беше извоювана с кръв, жетви и безсмъртна вяра. Днес тук ние сме свободни, учим историята си и мечтаем без укор. Да пазим България, да я обичаме, да я градим с чест и достоинство. Нека помним героите си, не само днес, а всеки ден. Нека пазим България в сърцата си. Ние сме България! Честит 3 март!